Намираме се в едноименният параклис, носещ името на светите братя, прославили се в Христа, свети Флор и Лавър. Доколкото ми е известно на мен, това е единственият манастир, носещ името, сега вече параклис, свети Флор и Лавър в границите на нашата република България. От житието на светиите ние разбираме, че тяхната памет се чества на 18 август. Там също ще разберем по какъв начин те са прославили Господа със своята вяра в Христа, с мъченическата смърт, която са приели. Светите мъченици Флор и Лавър били родни братя, по занятие каменоделци, живеели в Илирия, област в Балканския полуостров, на брега на Адриатическо море. Вярвали в Господ Исус Христос и се стараели да живеят по Божия закон чрез добри дела. Тъй като били изкусни в занаята си, управителя на Илирия ги изпратил в съседната област да работят на строящия се там величествен езически храм. Двамата братя работили усърдно, но получаваната заплата раздавали на бедните. При всеки възможен случай те говорили на тамошните езичници за милосърдието на Господ Исус Христос и срещу суетата на идолите. Сам главният идолски жрец се убедил в силата на Христовата вяра, когато двамата братя чрез молитви и кръстен знак спасили от ослепяване окото на неговия малък син, ударен от камък. Докато храмът бил завършен, около 300 души от жителите на областта повярвали в Христа, а като се събрали в него, те поставили там светия кръст, за да го посветят на Господа Бога и унищожили езическите идоли, приготвени за храма. Като узнал за станалото, управителят жестоко наказал всички участници. За Флор и Лавър след изтезания били предвидени специални мъки. Живи, те били хвърлени в кладенец и засипани с пръст. След много години телата на мъчениците били намерени и пренесени в Цариград, а Господ дарувал целебна сила на светите им мощи. През 1908 година в село Дебращица пристига един монах на името Елисей, който разказва на събралото се местно население след църковната служба, че Бог му е открил няколко святи места в регионът около село Дебращица. Говоря за параклисът свети Флор и Лавър, говоря за параклисът свети Георги, свети Архангел Михаил, света Петка и свети 40 мъченици. Но така настоявал да покаже и по-отдалеченото место, което последствие ние разбираме било мъжки манастир, и поробителят ни турчин е направил възможното и това светилище на вярата в Христа да бъде унищожено. Монасите научават за това, което тук предстои да бъде, т.е. опожаряване на този тяхен манастир. Тук е имало много духовен живот, но когато минава турския таган, всичко опустошава. Включително и манастира, и монасите, разбирайки какво става, те нямат изход, събират това, което имат. Имало е кладенец, който е бил много дълбок, свалят камбаните, прибират потира, чашата за причастие, кръста, Евангелие, част от книгите и монетите, които са имали, с кожа, восък и ги пускат там. И до ден днешен еманярите го търсят, но това ще стане по Божия промисъл, никой няма да ги открие. Дядо Елисей казва на тези жители на село Дебращица какво е било. Казва, че Бог ще му помогне и ще му посочи точното место.
Доста труд е положил, за да убеди атеистично настроените люди на село Дебрещица, за да ги докара на 8 км от селото в една гора, където дори коларски път я имало, я нямало по пътеки. Но така или иначе той пристига тук на това място и с молитва към Господа му се посочва къде точно е било, макар че всичко е било обрасло в тръни, в капини, в растителност. И казал, започвайте смело, копайте и ще намерите знак за съществуването на този манастир. Пак трябва да отбележа, че атеистичният господин, който е бил така най-много протестирал и викал, че този поп направо не губи времето, какво сме дошли в тия гори и тия тръни, започнал той копае, ма така поуморен, къде от много приказки и атеистични намерения, къде от Бог знае какви мисли в главата му, решил, че трябва да легне да си подреме. Колко е копал, колко е рвил, колко е търсил, другите по-малко, така казва преданието, говорили и протестирали, че си губят времето в тези тръни. И колко задремал няма и толкова, минути след това става като ожилен. И в този момент той казва, че сънува, че е точно полегнал под храмовата икона. Този атеистичен човек става и започва. Когато няма и 30-40 см и се оказа, че той е под самата икона полегнал. Разбира се, не само иконата намират там заровена, те намират там един огромен ключ, намират също и ножица, църковни утвари, частични такива, които напомнят за присъствието на духовен живот тук на това място. Божието чудо, което дава на тази икона, е интересно, че тя толкова години стои в земята. Интересно, че е направена от текстилна материя, платно, в случая там така са изобразени. И нито се е разложило, нито е прогнило, нито нещо се е повредило, което е своего рода Божия намеса. Знаем, че всяка една органична материя полага и се в недрата на земята. Тук е влага, тук е Балкан, вода бол, да нямаше на годината и две. А тя стои толкова много години тук, в недрата на земята, и чак 908 година откриват.